Здравейте на всички, вие сте с Контрапреса и днес най-великият клуб в историята на българския футбол ЦСКА се изправя срещу най-успешния отбор на Израел Макаби Тел Авив. Залога в този матч е просто колосален. Ако днес армейците елиминират Макаби, те ще направят триумфално завръщане на европейската сцена и ще се класират за основната фаза на Лигата на конференциите. Разбира се, това означава и гарантирани европейски вечери на чисто новата българска армия. В първата среща момчетата на Христо Янев направиха немислимото и размазаха Макаби Тел Авив с 3-0 и то като гости. Но очевидно работата все още не е свършена до край. Не трябва да забравяме, че Макаби са изключителен отбор с стабилен европейски опит и че преди само 2 години вкараха 4 гола във вратата на гръцкия грант Олимпиакос и то в Атина. Време е за ЦСКА Макаби епизод 2. Време е за реванша. Но преди това, както винаги, ще си поговорим с червените фенове. Здравейте, тук сме с Денис, Георги, Таня, Михаил, Мартин. Николай Николов. Иван, Мартин, Кристиан, с Велизар Чоуш, Борислав, Мартин, с Валентин. Константин и Никола. Валю, Марти. Каква е прогнозата за днешния матч? Ще успеем ли да отстраним Макаби Тел Авив? надявам се силно, защото сме се приготвили за крит, купили сме самолетни билети и ще излитаме. ще успеем да ги отстраним, но дали ще победим матча не е сигурно, но за мен лично мисля, че ще свърши 1-0 за ЦСКА. Ще ги отстраним много ясно. Мисля, че да. Много ще зависи как ще се справяме на контратаките. Предполагам, че ще им дадем контрола върху топката. И вече въпросът е, ако можем първото по време да не допуснем гол, оттам нататък нещата вече изглеждат много добре. Ще ги отстраним със сигурност, надявам се да е в редовното време. Само се надявам да не падне равен гол за тях, всичко друго ще бъде наред. Ще ги отстраним. Надявам се с победа да ги отстраним, като предполагам с 1-0 ще победим. ще успеем да ги отстраним. Според мен ще е 2-1 за ЦСКА. Според мен е 0-0 за ЦСКА, ние сме по-класни отбор. Да, според мен ще отстраним Макаби с резултат 2-0. Много ясно. Да, според мен имаме много голям шанс, защото там в Грузия след 3-0, тук у домашни ни е много по-лесно и ще сме много по-спокойни и уверени. Това е нашия дом и трябва да си го защитим. 2-1. 3-1. Според мен ще ги отстраним 2-0, според мен ще ги бием. Общ резултат 5-0. Да, Пълна доминация. да. Втори въпрос, само на теб го задам. Кой е най-симпатичният футболист на ЦСКА? Питас. Следващия въпрос свързан с трансферния прозорец. От 1 до 10 как би го оценил до сега? Това е много труден въпрос, да ти кажа честно. Може би 5. Как 5? 5 нямаме крила, човек. Имаме само централни нападатели, имаме 3 централни нападатели и това е. 4-4-2 и това е. Да, 4-4-2 и това е. Добре де, ама Гбамен, Сенси не са ли класни? Много са класни. По принцип тия трансфери са, особено Сенси, професор, наистина, колкото може повече да остане при нас. Но имаме още какво да дялкаме в този отбор. Имаме нужда от още трансфери, още малко наистина. Наливат се много пари в отбора, всичко е положително. Просто трябва поне едно крило. Да вземем едно крило. Бих казал 8-9. Много съм доволен с Сенси. Много добър футболист, технически футболист. Бамен, уникален във въздуха, много скача, много спечели. Още кой? Жуел Зварц, уникален футболист, карва много голове. Вече 3 пъти вкара този сезон, така че съм доста доволен. Какво трябва да се случи, за да е 10 от 10 този трансферен прозорец? Според мен трябва да вземем малко по-добър десен бек, защото Пастор според мен не е много добър. И също Мартино много се раздава, но може и много по-добре. След тръгването на Иван Торицов няма повече десни бегове. Като изключим Лору, който ще му трябва, предполагам, някакво време, най-вероятно и някой наем, мисля, че точно и това ни трябваше. Разиграващ плеймейкър Сенси, който да контролира нещата, Бамин да заздрави отзад и Цварт за тая тройка отпред. Мисля, че едно крило и още един човек за дълбочина в отбора и нещата изглеждат много добре. Ако може някой централен защитник допълнително и за ротацията в първенството, защото явно ще играем с тройка в Европа, да може още един човек да изкараме да ротира. Средно ще е 5-6. В смисъл, закъсняха с трансферите, не вземаха тия попълнения, които трябваше да вземат и за сега нещата се движат в много бавни темпове. Бека, който взеха, със сигурност не е класа, но пък другите 3, които взеха, за сега се справят горе-долу добре. 7. Десетка. Летният трансферен прозорец е много добър, защото дойдоха много класни футболисти, като Сенси, Гбамен, Зварц. Това са футболисти, които според мен трябва да са титулярите всеки матч. До сега бих го оценил 9 от 10, защото този новия Юро, който дойде от Ботевраца, просто малко е леко.
Малко не става. Да. Ами до момента много добри футболисти взехме. Седмица бих дал. Халфовата линия трябва малко да се промени. Стефано Сенси, той е брилянтен, обаче другите трябва да се заменят според мен. Ти не харесваш Джеймс Ето. Да, като цяло той е доста дървен. 7 от 10. Можеш ли да оцениш от 1 до 10 следните трансфери? Първо, Жоел Зварц. 10 до 10. Тук ми е трудно, защото човека влиза, той е с наднормено тегло, трябва да отслабне задължително, обаче влиза и вкарва. Наистина не знам как го оценя този трансфер. Ще кажа осмица. Просто да не го обида човек. Има много потенциал в него. Отслабва 5 кг и смение. Цварц седмица. За сега вкара няколко гола, но може и повече от това. От 1 до 10 Жоел Зварц. 10 от 10, категорично. Сварц. 10. 10. Срещу Макаби, когато гостувахме, много хубав гол вкара. 10. Сенси от 1 до 10. Сенси е 10. 10. Абсолютна десетка, въобще няма да се замисля. Стефано Сенси. 10 и той. Сенси 10 от 10. Даже ако мога ще му дам 1000 от 10. Сенси, той движи играта в центъра, бих му дал 8-9 със сигурност. Сенси. 10. И на последно място Гбамен. И той е 10 от 10. 10 от 10. Гбамен. Той си е десетка също. Той си е десетка, смисъл измъкна ни срещу Карабах със сигурност. И той е 10. 10. Сигурно 10 от 10. 100 от 10. Добре, следващия въпрос. Ако задължително трябва да избереш един футболист от цялата първа лига, който да дойде в ЦСК, кой би избрал? Много не искам да го казвам, наистина не искам да го казвам тук. Кажи. Бате, крилото на Левски, той шибаняк крайна отдолу, наистина просто много е добър. Малко му гледам го 2-3 мача. Пред мен други нямат място в ЦСКА. Ние така сме се добре. Някой десен бек? Не. Така сме се добре. Някой ляво крило? Не. Ти харесваш Перейра? Перера горе-долу го харесвам. Доста добър въпрос. Може ли да кажа два? Може, разбира се. Понеже единия ми е приятел Максимилиан Лазаров, играе в Славия ляв бек, също мога да се вземе, но също кой може? Някой десен бек, примерно, не знам дали още играе в Черно море, Виктор Попов. А той вече не е в Черно море. Някой десен бек от първа лига, примерно Алдаир, нещо от Левски. Въпреки че е левскар, трябва ни. Медина от Бистрица би ли го взел? Не. Според мен той е много добър десен бек. Може. Не знам, не съм сигурен, не съм го гледал. Ако трябва да съм честен, тук ще ме хейтят, ама Борас наистина е страшен играч. Той човек наистина много играе. Ако един такъв човек допълнително много ще ни вдигне нивото. Един Борас много добре ще дойде. Аз не ги следя толкова, но със сигурност не е този, който от Локо Пловдив искат да вземат. Ито, да. Може би трябват ни крила, но не мисля, че той е правилният човек за крилата. Не знам, Чочев. Не знам от първа лига дали ни трябват футболисти. Може би трябва да надграждаме от по-хубави първенства футболисти. Четох преди малко за Каталин Ито, че се говори от Локо Пловдив. Добре. Да му платим откупната клауза. Обаче със сигурно ще ни бъде по-добре да го има, отколкото да го нямаме, обаче не съм сигурен колко ще се получи този трансфер. Машкоте от Ботев Пловдив. Според мен не ни трябва никой, ние сме най-класният отбор в България и сме най-добрите. Не знам, не съм толкова запознат. И според мен ние сме най-добрите, не ни трябват други от нашите български отбори. Много труден въпрос, но бих казал Петър Станич. Много ми харесва Евертън Бала. Добре, ти заговори за Левски, сега ще питам за вечния съперник. Според тебе, какъв е шанса Левски да влязат в Шампионска лига? Нулев заради отбора на Айке, много силен има Лука Йович, има хора миели през Реал Мадрид, смисъл. Левски е доста по-надолу. Катина ги отстраняват, още следващата седмица ги бият 3-0 в София и кой откъде? Да, и отпадат от тази група. Много ясно. Високи са шансовете, добре играят, обаче не се заслужава да играят там. Имайки предвид, че гърците сега им почва сезона и те нямат много игрова практика, реално имат шансове. Дали ще стане, вече ще видим, особено след първия матч. Но това, че имат домакинство в първия матч, може би е добре, особено ако си тръгнат с някакъв добър резултат там, но ще видим. Реално имат много сериозен шанс. Добър отбор направиха, сега какво да ги правим? Добър отбор направиха, аз си гледам нашата паничка и се радвам, че такъв скок направихме последната година. Това е
това е много сериозен напредък. Като се сещам каква мъка бяха последните сезони и какви унижения търпяхме, това е направо сега е сюрреалистично. Ами 50 на 50. Гръцки отбор вчера са играли Хикс с тези, с които ние ще играем, така че мисля, че 50 на 50 са шансовете да влязат в Шампионска лига. Каквото стане? Имат реални шансове. Имат реални шансове. И аз съм на това мнение. Не знам какво кажа. Малки, според мен. Честно казвам, не защото съм се скарнали, ама за мен са малки. На 90% съм сигурен, че отпаднат. Надявам се да не успеят да влезнат в Шампионската лига, защото някаква да си крива душата. Предполагам, че сега ще отпаднат от АЕК. Има много големи шансове. Също и те не са слаб отбор, но Левски има добра игра. И според мен имат много големи шансове да влезат в Шампионската лига. Аз нищо съм ЦСКАР. Надявам се Левски да вляза, все пак е български тим. Момчета, кой футболист на ЦСКА от настоящия състав ви прави най-позитивно впечатление от началото на сезона? Според мен Стефано Сенси най-добрия хал в България, може би и в Европа, няма по-добър от него, най-класния и най-техничния. По-добре от Витиния? По-добър от всички. Той нали, много добре се представя, също и Фьодорова, Полухов, Питес, Годой, много сме добри навсякъде, имаме много добри играчи. Със сигурност Сенси, защото с неговата игра, класна, играе много разумно. Дава хубави пасове. Най-позитивно със сигурност Питас. Той беше малко, миналия сезон към края беше така по-слабичък, обаче сега е много добър. Ами, ето го тук, Мартино. А има ли един футболист на ЦСКА, с който би искал отбора да се раздели? Торичов си тръгна. Не знам, май на Митков Тимон вече му е време. Исак Соле. Той е класен футболист със сигурност, просто явно България не е неговото място в Турция. Се справяше много по-добре, отколкото тук. Не, според мен всички играят много добре и сме уникален отбор. Супер! И според мен нямаме слаба позиция. Вие мислите да си вземете абонаментна карта или с билети да го посещавате? Много ми се иска абонаментна карта. Сега тия цени, които изтекоха, са, меко казано, нали, тежки. Ясно е, че накрая ще се вземе някоя карта за сектор Б или нещо от този сорт, от по-евтините, защото просто аз се точих за А и после като видях за какво става въпрос, си към добре, явно няма да е това, но някои от лъвчетата или нещо подобно се надявам, че ще са нормални. Реално за средностатистическия българин тия цени, които се изтекоха, са меко казано. Бяха излезнали цени от сорта на 480 евро за сектор В, което за мен е прекалено високо. Това, нали, те правиха и сравнения там с на Арсенал, цените, абонаментните карти. Наясно съм, че еуфорията е голяма, но малко трябва да го контролираме това нещо. И аз съм на това мнение, трябва малко да се окрутят с цените. Нещо сорта на 250 евро за сектор В, на мен лично ми звучи добре. Да, това е нормална цена и вече ще позволи на повече хора да дойдат. Най-добре е да се продаде целия с абонаментни карти. В смисъл, това е мечтата и вече оттам нататък ще си случат нещата. Hello, we are here with Umberto. I'm George, very nice to meet you. Where are you from? I'm from Milan, Italy. Why did you decide to come to a CSK Sofia match? And you also, you wear a scarf, you're a supporter? I always heard from Italy that CSK has the best fans here in Bulgaria and it's famous. So I wanted to see it now that I'm here in holiday in Sofia. What you said, it's 100% true. Yeah, it's the best fan base here in Bulgaria and I could say one of the best in Europe. Let's go. That's for sure. Do you support any Italian team? Yeah, AC Milan. Do you know just one football player from CSK? No, absolutely not. No. Absolutely not. Stefano Sensi? He does plays here? Yeah. No, I love Sensi. But he was from Inter. Yeah, but Sensi is Sensi. Like, you cannot hate him. There are rumors in Bulgaria that AC Milan will come here to open the new stadium. Ooh, I hope. Maybe I'll come back. Do you have one final message for every football fan who is watching this video? Let's go CSK. Let's go Milan, let's go CSK. Thank you so much for the interview. Thank you. It was nice to... Кой е най-щастливия спомен, свързан с любимия отбор? Всеки един матч, особено когато взехме купата. И на мен това ми е един от най-любимите спомени. Уникален е, просто ми напълни душата тогава. Когато взехме купата на България. И на мен. Чета, имате ли си любим футболист от настоящия отбор на ЦСКА? Сенси. Годой. Много бързо ти е станал любимец. 5 мача и вече ти е любим. Да. А преди да дойде той? Годой. Годойчо. А Джеймс е това, какво мислите за него? Добре се справя като цяло. Моя е Бонг. За мен всички са добри. И последен въпрос, какво би казал на всички червени фенове, които гледат това видео? Само ЦСКА, напред и нагоре, Лига Европа е наша. Ние сме. И Курза Левски. Играеме Лига Европа, взимаме парите, биеме, продължаваме напред, поне осмина финал. Само ЦСКА и винаги се подкрепяме отбора. Подкрепяйте си отбора, идвайте на мачовете в първенството.
мачовете не са само в Европа. Този отбор трябва да се подкрепя през много гадори и минахме и заслужаваме малко да се насудиме и да ги подкрепиме тия момчета, които наистина ни надскочиха очакванията. Да се надяваме да стигнем най-далече в Лига Европа, този отбор да се развива по някакъв начин, да стигне на нивото, което трябва да бъде, т.е. да са шампиони, да играят в Шампионска лига и да произвеждаме таланти, защото все пак български футбол трябва и български момчета да излизат от този отбор. Да подкрепят ЦСКА в добро и в лошо. Затова сме тук, да ги подкрепяме и така, до последно с тях. Да подкрепят отбора и само ЦСКА. Само ЦСКА и винаги се подкрепяме във всеки труден момент. И да сабскрайбнат за вашия канал от ЦСКА София 2017. Да. Само ЦСКА. Да подкрепят канала и да подкрепят също отбора на ЦСКА. Също да подкрепят и футболистите и отбора. Бих им казал, че само ЦСКА, никога да не се предаваме от този отбор, напред червените. Само напред да ходят на повече мачове, не само на тези, които са за Лига Европа и по-силните мачове, с Ботев, Враца, с всички силни отбори, дори и по-слаби, да ходят на мачове, да пълним стадионите и само ЦСКА. И аз бих казал също, ходете на мачове, ЦСКА е празник, когато играе. Невероятно чувство, невероятна атмосфера на трибуните, всичко е перфектно, ЦСКА е най-добрият отбор. И един път в живота се случва да си то отбор и да гледаш най-добрия в света.